Това е стартирано. Кой това? GoPro камерата. Това е за бяла чека. Скажи здравейте. Общо взето, интересна истината не е пътя, е Пътечка. пътечка е силно казано. Аз имам някакъв спомен, да ти кажа. Може да съм го минавал това и на крака. От тук излезеш зад Хижи здравето долу. Или преди пестата. Тук не. Тук излизаме точно на завоя, който излизаме отдолу, като се качваме. Да. Аз не съм включил никакъв. Тя ще включа. На камерите дали трябва? На камък е хубаво, защото е кален камък. Виждам се камък как е. Иска минаване косо. Така? Да. Тук направо се качваме върху това и си слизаме. Да, никакъв проблем. Къде трябва да снимам сега? Тук някъде или по-нагоре? По-нагоре, по-сладки ли сте? Добре. Те дали ще минат и от тук? Тук ли няма да е? Де да ги знам. Тук е едно хубаво мисленце. Ето сега. Да. Трябва да спрем да вадим дърветата, ако искате. Няма нужда. Тук аз ще спра. Качихме се, чакай 2 секунди още.